Дойдете ли в Хасково, не бива да пропускате да разгледате поне една от възрожденските къщи. Аз се сещам за Шишмановата, за синята къща, но избрах да разгледам Паскалевата, защото да ви призная, не съм бил в нея. Здравейте! Здравейте, аз съм Златимир от Пътеводител БГ. Аз съм Гогова. Работя в Регионалния исторически музей Хасково вече 35 години. А къщата и нейната експозиция са на 37 години. Тя е открита като една сборна колекция на архитектурата и градската култура от Хасково от края на 19 век и началото на 20 век. Къщата е строена през средата на 19 век за един от най-заможните граждани в Хасково, чорбаджи Паскал, който е бил с голям авторитет пред турската власт. Къщата е изключителен представител на архитектурата на Възраждането. Характерно за тая къща са дървените тавани, стълбището, долапите, които се наричат мусандра, и миндерлъците, които са във всяка стая. Тази стая е всекидневната. Тук семейството е прекарвало почти целия ден. Това са уредите, с които жената, стопанката на дома, е употребявала за работата си през деня. Това е просфора, дървен печат, с който се отбелязват, украсяват обредни хлябове. Във всяко семейство има това. Тук са важните знаци. Хляба се благославя всъщност с тази просфора. Исус Христос, и виждате отстрани специални знаци, които са задължителни за един такъв печат просфора. Сега искам да усетите атмосферата на втория етаж. Много е просторно. Не само просторно и много тържествено. Светлината, която нахлува от всички страни на къщата, сега идва и от прозорците между стаите и създава едно още по-просторно помещение. На кьошка, който е характерен за възрожденските къщи, се посрещат гостите, а това е тъкан, която е интересна и много забележителна, защото тя се нарича съмни, мръкни или облаци и е известна като хасковски килимена черга, която се е продавала още на Узножовския панаир. Заради цветовете ли? Заради цветовете. Червеното и зеленото, които се преливат сутрин и заник. И този елемент на големия хает или салон, както го наричаме ние тук, като символ за благополучие, за берекет, за здраве, надвиснал над къщата. Динята или както в Хасково казват, карпуза. Да се наспорява в къщата и за здраве, и от към берекет. Това е женската стая. И като една женска стая не може да минем без огледало, което е кристално, донесено от чужбина. Тук жените са се срещали, свирили са на цитра. Характерно за хасковските дами е, че имат по едно бижу печката, която е също от чужбина донесена. Мусандрите, където се пазят женски тайни. И тавана, който е изключителен, дървен, запазен оригиналният таван на къщата. И виждате колко красота и изящество има в той. Истина е страхотен. И това какво е? Това е лафранга. Разбира се, но не е както в Копривщица и в Пловдив те да са оцветени. Нашите лафранги в Хасково са бели и се украсяват само с свещници или някакви други съдове. Ето тук в гостната сега ще видим невероятното съчетание, традиционния селски бит с миндерлъците си, които седат чудесно, не се бутат в тая стая с виенските мебели, донесени от Европа. Как хубаво се съчетават. Съчетават се с хасковския килим с червеното си. Не съм предполагал, че в Хасково има такава къща. Днес поправих една моя грешка. Наистина се радвам, че бях в Паскалевата къща. Хубаво е, който е в Хасково, да види и църквата Свети Архангели Михаил и Гавраил и най-старата джамия на Балканския полуостров, която е строена 1394 година. Освен това имаме цял комплекс от възрожденски къщи наблизо в този квартал, една от които е къщата на Бояджиогло. Там готвят много вкусно. Не си мислете, че съм попаднал в поредната възрожденска къща. Дойдох в един от най-добрите ресторанти на града. Докато се храните в приятната обстановка, може да се насладите на автентични предмети от времето на Възраждането, както и на оригиналните резбовани тавани. Дори по вратите има 150 годишни ковани панти. Човек не всеки ден попада в ресторант с такава история.
Между отделните зали на заведението има и прозорци, което, както разбрахте, е един характерен елемент за хасковската възрожденска къща. Много интересни в ресторанта са и стенните ниши. Те се наричат алафранги. Вече видяхте подобни ниши в Паскалевата къща, само че тези са малко по-различни и с богата украса. Тук ми прави впечатление, че има изобразени църква и джамия една до друга. По подобен начин от години в Хасково съжителстват и двете религии. Може би тази алафранга символизира точно това. Всичко в този ресторант е уникално. Сега ще проверя дали и ястието на готвача ще ме изненада приятно. Здрасти, Вайсторе. Здрасти. Аз съм Златимир. Аз съм Иван. Приятно ми на мен. Разбрах, че в този ресторант, освен всички хасковли, идват и много чужденци, така ли? Да, постоянно идват при нас чужденци, от Гърция най-вече. Наистина си заслужава ресторанта, има много интересна история. Да видим сега какво ще сготвим. Сега днеска ще предоставим една рецепта свински бански сач, която не е много характерна за нашия град, но е характерна за нашия ресторант. Ти откъде я научи? Значи рецептата научих от бившия главен готвач, който беше в ресторанта. Какви продукти са необходими за нея? Необходимите продукти са прясна чушка севрия, която режа в момента, около 100-150 грама, нарязана на ивички, както виждате. Също така и морков, който ще нарежа по същия начин. И гъби и накрая зеле. Колко гъби? Значи гъбите са също около 150-200 грама и моркова е около 200 грама и зелето около 100 грама. Зеленчуците се задушават. Нарязваш всички зеленчуци. Да, на ивички, за да могат да се приготвят по един и същи начин равномерно зеленчуците. Защо реши да ме изненадаш точно с тази рецепта? Реших, защото вече идва хубавото време, зеленчуците са пресни, хората мислят за зелено, значи гъбите, моркова, чушката и зелето са хубави зеленчуци. Витамини. Да, витамини има много и месото е свинско бонфиле, което не е тлъсто, е много леко месо, затова съм решил по-пролетно така, малко по-лека храна да приготвим. Колко от месото е необходимо? Значи за тази рецепта месото е 300 грама свинско бонфиле, което виждате тук обезцепено. Значи вземаме месото и го нарязваме на медальончета, ето така по този начин. За да стане по-натънко и така да се приготви по-бързо, защото на свинското бонфиле не му трябва по принцип много дълга топлинна обработка, защото е крехко. Месото се реди на сача, предварително, който е загрят и намазан с мазнина. В случая не използваме зехтин. Може и соли, предполагам. Може за соли, обаче зехтин е по-здравословно винаги. А колко време му трябва на месото да престои на сача? Значи месото ще стои около 5 минути. В тигана, в който ще правим зеленчуците, също се налива мазнина, пак зехтин. Аз предпочитам да работя с зехтин. И слагаме нарязаните зеленчуци. Всички ги слагаш? Да, всички ги слагам. По принцип те ще се приготвят за едно и също време. Накрая слагаме зелето, защото да има по-хрупкав вкус. Разбъркаме малко. Да се смесим и размите с другите зеленчуци. После ще сложим малко масло. Маслото вкусява много добре. Така. Вино. Бяло вино. Бяло вино да се задуши. И накрая пикантина за вкусяване на зеленчуците. Слагам месото при зеленчуците, за да се смесят вкусовете. Да се допълнят? Да, да се допълнят и месото да поеме от бульона на зеленчуците. Значи след като вече сме разбъркали добре месото и зеленчуците, връщаме цялото това нещо в сача. Так започна да цвърчи. Да, точно така трябва да изглежда един сач. Добре изглежда един бански сач в Хасково. Да. И взимаме стойката за сача. И слагаме самия сач отгоре. Бърза и лесна рецепта. Поръсваме отгоре с магдановче. Ето така. Лимончета за украса. Лимончета за украса. Аз оставам в приятната обстановка, за да опитам този вкусен сач. А вие видяхте, че ястието се приготвя бързо и лесно, затова опитайте да си го приготвите вкъщи.